Тръмп обявява нови мита за 8 европейски страни заради казуса с Гренландия. Президентът Тръмп заявява, че всички стоки от Дания, Норвегия, Швеция, Франция, Германия, Обединеното кралство, Холандия и Финландия ще бъдат обложени с 10% мито от 1 февруари 2026 година. Той предупреждава, че ако тези държави не се съгласят с договор за пълната покупка на Гренландия, митото ще се вдигне до 25% след 1 юни. Тръмп твърди, че Европа е ползвала данъчни облекчения прекалено дълго и че сега е време европейците да поемат отговорност за световния мир. Президентът подчертава, че придобиването на Гренландия е стратегическа необходимост за националната и глобалната сигурност. Властите в Дания и други европейски държави разглеждат интереса към Гренландия като рискова ситуация, настоявайки, че само САЩ могат да осигурят безопасността на региона. Очаква се Върховният съд на САЩ да вземе ключово решение за митата, а политиката на Тръмп по казуса предизвиква протести в Дания и остра реакция в европейските столици.